Как беше? Имаме ли готовност? Добре. Здравейте на всички. След като си поговорихме малко за сървъри и софтуери, мисля, че е време да разшириме малко кръгозора, да поговорим и къде седат всички тези машини. За тези, които не знаят, DCIM 3.0. DCIM означава Data Center Infrastructure Management или системи за управление на дейта центрове, тъй като всички тези сървъри няма как просто да ги оставим някъде, макар и навсякъде в България да виждаме оставени сървъри по мазета и всякакви стаички. Не е това начина. Защо 3.0? И откъде почваме? 80-те години, когато започват първите сървъри да се появяват, е било достатъчно само да имаме един UPS, който да захранва сървърите, софтуер, който да го следи, и е било достатъчно. 2000-те години, когато започва да се разраства интернета, дейта центровете стават нещо обичайно, стават все по-голями, с все повече инфраструктура в тях. Извинявам се. Почват да стават все по-голями. Имаме много повече оборудване, вече нямаме само UPS-и, имаме климатизация, започваме да се интересуваме от сметката за ток, колко консумираме. Какво обаче се променя в 3.0? COVID и Home Office се променят цялата инфраструктура. Искаме всичко да става бързо, да имаме на момента информацията. Всички тези сървъри, които са далече от нас, те са прекалено бавни. Затова фирмите започват да правят сървъри, които са близко до нас, така наречения Edge, както и да използват колокации и клауд услуги, които са далече също. Но изводът от цялата работа е, че днескашният дейта център на една фирма е пръснат на няколко места. Нямаме вече една зала, която да се поддържа от един човек. Имаме инфраструктура на множество места. Фирмите са мултинационални. Имаме сървъри в различни страни. Затова се налага да имаме и следващото поколение на софтуери, които да управляват тези дейта центрове и да облегчат нашия ежедневен труд. Какви са пречките пред третото поколение на софтуери? Гъвкавост. Нямаме вече два еднакви дейта центъра. Сигурност. Мисля, че днес всички разбрахте каква е темата на деня. Нямаше някой почти, който да не говори за сигурност. Устойчивост. Всички сме засегнати пряко от покачването на цените на газ, енергия и какво ли още не. Така че, какво разбираме под гъвкавост? Всеки един дейта център, който е различен, има различно оборудване вътре в него. Не може да направим едни и същи дейта центрове навсякъде и да са еднотипни и да знаем, че нямат грешки. Uptime Institute, хората, които са написали може би всички изисквания за построяване на дейта център, каза, че 62% от проблемите с оборудването са свързани с проблеми в дейта центровете или по-точно в оборудването. Така че ние не може да имаме еднакви дейта центрове, трябва да видим как да отговорим на всеки един дейта център да може да функционира правилно. Сигурност. Алианс. Всички ги знаете. В момента номер едно заплаха за тях, за фирмите е киберсигурност. Допреди 7 години киберсигурност е била на 7-мо място. Може да видите колко е важна тази тема и днес. И когато говорим за киберсигурност, не говорим само за сървъри и софтуер. Да, всички знаем, трябва да си обновяваме Windows-ите, колкото е досадно, нали? Винаги в най-неподходящия момент. Но не е само това. Не трябва да забравяме, че към тези сървъри има хардуер, който също е уязвим. Без значение колко сме добри като производители, колко се тества всяко едно оборудване, хакерите винаги гледат да намерят вратичка. Затова много е важно всички ни хардуер да се обновява редовно, поне от към фирмуер. Устойчивост. Както казах, цените растат нагоре, енергията все е по-скъпа. Разходите на един дейта център винаги са под формата на ток и вода. Единият източник става все по-скъп, другия е изчерпаем ресурс. Затова много от CEO-тата според Харвард казват, че тяхният бизнес ще е успешен само ако са ефективни. Какви са нашите виждания за софтуер и какво трябва той да покрива? Следене и управление, планиране и моделиране и разбира се трябва да е гъвкав.
Всеки клиент има различни изисквания, всеки клиент има различни виждания за това какво трябва да получи от софтуера. Как го постигаме ние? Постигаме го с портфолиото ни с продукти, които след малко ще ви ги покажа, за да ви стане по-ясно всъщност какво предлагаме. Но какво имаме предвид под следене и управление? Следиме постоянно енергия, дали ще е вода, дали ще е климатизация, следиме околната среда, дали температурата е както трябва, дали нямаме влага, дали нямаме теч, планиране и моделиране. Дейта центровете стават все по-голями, все повече. Не можем да знаем всичко наизуст. Много по-лесно е да се направи едно виртуално копие на дейта центъра, където да могат да се направят симулации. Какво ще стане, ако сложим сървър в този шкаф? Какво ще стане, ако преместим този шкаф малко по-наляво? Какво ще стане, ако спре този климатик? Всичко това може да се направи вече много лесно. Не е нужно да сложим сървър, да видим, че ще има проблем и някой сървър да вдигнат аларма за висока температура. Това вече е излишно. И разбира се, пак се връщаме на това, че всеки клиент има различни изисквания. Някои искат да получават репорти, някои имат друга система, искат двете системи да се сработят. Всичко това може да се направи. За целта, за да ви стане малко по-ясно какво може да предложим, ще ви кажа съвсем набързо продуктите, без да влизам в кой знае какви подробности. Разбира се, започвам от това, което мисля, че най-често използваното, това е EcoStruxure IT Expert, или това е клауд-базирания ни софтуер за следене и управление на дейта центрове. Има страхотни функции, работи в облака, събира данни, използва Artificial Intelligence, за да обработи тези данни, за да ви каже къде се намира вашия дейта център спрямо другите, да ви каже това устройство вече не е актуално, трябва да се обнови, фирмуера му е стар, има по-нов на това устройство, този UPS, батериите вече са му стари, трябва да ги подмените. Страхотен софтуер. Тъй като знам, че всички в момента си мислите, клиентите в България не искат клауд. Затова имаме и on-premise решение, което се инсталира на локална база данни в сървър на клиента. За всички клиенти, които все още не са се убедили, че клауда може да е сигурен. Абсолютно също нещо с разликата, че липсват няколко функционалности от гледна точка на Artificial Intelligence и някои такива предикции, които няма как да се правят без облачните услуги и огромните дейта центрове, които седат зад тези облачни услуги и правят хиляди изчисления. След това минаваме на следващото ниво софтуер, на по-високото, EcoStruxure IT Advisor, където вие може да създадете един виртуален модел на сървърното си помещение или на вашия клиент на сървърното му помещение или на всички сървърни помещения навсякъде из страната или в Европа или по света, където имат, като клиентът ще получи отново вариант, който е или on-premise или cloud. Плюса за клиента е, може не само вече да вижда къде му е оборудването, може да поставя определени задачи на свои колеги. Казва, този сървър е вързан към switch еди къде си монтиран, в еди кой си шкаф, свързана на порт еди кой си. Ти трябва да го преключиш, трябва да отидеш на друг switch. Всичко това нещо се прави с заявки, всичко това нещо може да се визуализира, може да направи абсолютно точно копие на сървърното помещение, което да облегчи много работата на екипите, като разбира се, човек може да е позициониран в една страна, да пуска заявки към други страни, без да е нужно да му обяснява. Представи си там, като отидеш най-дясно в сървърното помещение, там ще го намериш сървър на Dell, само че отиваш там и там има 10 сървъра на Dell, защото колегите са свършили много хубава работата и са напълнили един цял шкаф с техника. Затова следващото ниво е страхотно за дейта центрове, които наистина са в по-голям мащаб и искат да получат най-доброто. Разбира се, всичко това няма да е възможно, няма да може да следиме температура, влага, да следиме кой какво пипа по шкафовете, да следиме за контрол на достъпа по шкафовете. Затова ни трябва и хардуер, който също да върви комплект с софтуера. Всичко това го предлагаме под серията NetBots, където може да получите абсолютно пълен контрол на околната среда, плюс контрол на достъпа на ниво шкаф. Да се върнем на всичките проблеми, които има DCIM 3.0. Това, което може да направим за гъвкавост, както казах, софтуерните решения са два вида, on-premise и cloud. Каквото желая клиента, това може. Следиме температура, влага, без значение колко е голямо сървърното, без значение колко сървъра има. Всичко е scalable, може да се направи много user-friendly за клиентите.
Второто ниво на софтуера, разбира се, както казах, може да се направят абсолютно всякакви симулации. Може да видим къде имаме топли зони, къде имаме прекалено студени. Може да направим симулация, да видим, ако преместиме тези сървъри от едното помещение в другото, какво ще се случи, ще ни стигне ли мощността, ще ни стигне ли климатичната инсталация. Както казах, нестандартните решения, отворени сме за всякакви искания от клиента. Сигурност. Темата на деня. Както казах, много е важно не само да си обновяваме Windows, много е важно всичките устройства, които са свързани към дейта центъра, също да се обновяват редовно и да се следят. Ако има огромен дейта център с, да кажем, 100 PDU-та, на които трябва да им се смени фирмуера, представете си да тръгнете един по един да ги сменяте. Ще отнеме няколко дни. С софтуерните ни решения това става автоматично. Не само, че разбирате веднага, че има нов фирмуер, става автоматично самото качване към устройствата. От това, което също може да си говориме, не винаги всичко става от хакери. Някой път е човешка грешка, някой път е колега. Затова всичко може да се следи с камери, може да се следи кой каква задача е свършил. Отново се връщаме на IT Advisor, където може да задаваме кой какво трябва да свърши като задача. Ако нещо бъде оплескано или бъде нарочно повредено, може да се види кой е работил последно по машините, по час и дата. С каква заявка, от кой е пусната. Така че сигурността не е само на софтуерно ниво. Когато говорим за решение между такива специални за клиента, примерно искат да се интегрират данните от нашата система в друга система, тогава започваме да говорим за сигурност на трансфер на данните. Защото представете си, че някой се докопа до тези данни, може да се възползва от тях. Също това нещо като сигурност се вгражда и в тази част на софтуера, като всичките решения се проверяват от гледна точка на киберсигурност. И разбира се, може би една много актуална тема – ефективност. Елементарно е. Наистина ли ни трябват 18 градуса в сървърното помещение? Какво ще стане, ако се качим температурата с 2 градуса? Всичките ли сървъри ще имат достатъчно охлаждане? Може би някои сървъри са прекалено охладени, други не им достига студения въздух. Посредством софтуерите могат да се направят симулации, може да се пробвате да видите къде ще е по-добре да поставите нов бъдещ сървър. Всичкото това нещо е пряко свързано с финанси. Всеки 1 градус спестена температура в дейта центъра рефлектира на сметката за ток. Така че това е също едно страхотно решение, което мисля, че в днескашно време е задължително за всеки един дейта център, който иска да спести малко пари. Така че това от мене. Ще се радвам, ако заповядате на щанда, имаме някои други нови изделия, които са по-скоро хардуер. Също така искам да съобща, че с продуктовия менеджер на ASUS Асен Нонов ще имаме промоция за трифазни UPS-и, които са на склад при тях. Така че ако имате интерес, може и с него да се свържете. Благодаря.